клип. И здравейте хора, аз съм Зачбг, днес снимаме клип отново на agar.io. И днес пак почвам от някаква позиция, сигурно 21-а. Да, точно 21-а. Аз съм Баба Ванга, ако се чудите кой е коментатор на клипа. Баба Ванга е отговора. Така. Имам чувство, че ще стана на втора позиция. Заради ето този тук. Пич. Който го изядох. 12 позиция. Ей. Ра, гледай. Гледай къв съм малък. Гледай ма. Много малък съм. И си само 12-та позиция. Науи. Ма Златко, като снимаш клип, аз не се чува, че говоря. Чува се. Не се. Чува се. Нали се чуваше как Ема говори на клипа? Та игра дъра-бъра. Нали я чувах на клипа? Чува се всичко, все едно говориш на микрофон. Ти сега говориш в клипа, нали снимаш? Знам. 10-та позиция! Yes! Шеста позиция! 6-та позиция! Хайде, Злати! И никой не ме фидва от тази игра. Освен един дет ме фидна с 3 точки, за малко ще ме изяде в началото на играта, ама не ме изяде. Това е много малко 10, това са едва 30 точки. И така, за сега сме 7 на картата. Отново 6. Рая, гледай ма. Гледай къв съм малък. Италия. Аре, 7-ма позиция съм. Моля ти се. За втори път влизам, за трети, четвърти път ли беше, влизам в топ 10. В топ... Не съм в топ 5 още. Тук всички става лошо, защото се съединявам. Не! Бягай, Злати, бягай за живота си. Някакъв огромен идва към мен. 6-та позиция! Yes! Най-после. Пак съм в топ 6. Продължаваме. Ще изям ли Барак Обама? Приклещу съм Барак Обама. Няма къде да бягаш, бате. 5-та позиция! Yes, в топ 5. Някакъв идва. Не! Обама стана голям. Виж какъв е готин. Пето място. Турция е до мен. Първото място. Аз съм едва пето. И много добре ще му дам фул, който не може вече да мръдне от пето място. Просто... От първо място, де. И така, отново съм нижевите 1603 точки. Което за мен е малко, защото съм правил 5000 точки. И за това е малко. Има хора, които не могат да направят по 500 точки на игра, ама какво да ги правим тия хора. И това е един от тях е Рая. Нали, Райче? Айде, ела тук. Айде, ела. Присъедини се към... Не мога. Дай, съм си объркал името. Рая, виж къв съм маник. Виж къв съм малък, за разлика от преди. Момент на слава. 8-ма позиция съм вече. А не ми се разпръсква на 2, защото съм по-готин, когато съм на 1. Он е там. 8-ма позиция. Твърдо. 9-та съм вече.
Вау, защо сваляш позициите? Ами не знам, не. Аз си качвам точките, обаче позициите спадат. Някакви стават по-големи от мен и просто. Разбираш ли? Аз не съм губил точки сигурно от 5 минути. Не, разделих се на много малки части. Не ме яще. Рая?